такива са, но те са и трудно различими. Това е голям корал. Има в него и други фосили. Когато сте готови, намирам се пред входа на Бонянската пещера, в която ни предстои да влезем и да видим на какво ще се натъкнем в нея. Тя е необлагородена. Влизаме екипирани. Хайде! 2000 години. Верно ли? Верно, да. Не се възикам. Не се възикам изобщо, съвсем съм сериозен. Леле! Тук има Орилска къща и тук копат и манярите. И това вижте, и това. Места пани. Римлянка на 2000 години. Е древовната линия. Да. А когато вдигне много, са пълни до тавана. Това бялото се казва лунно мляко или пещерно мляко. Това е най-чиста форма на калциев карбонат, калцит в кристален вид, чисто бяло. Ако доближим светлината, ще видите, че пробляскват кристалчета, такива като малки диамантчета, които създават много красив ефект. Няма причина. Сталактон ли е? Сталактит. Сталактит. За съжаление, отчупен. Сталактитите са отгоре, сталагмитите са отдолу. Некои дръскат доска. Ай го приличито. Я го снимате. Даже. Го там. То летеше. Не скри се вече. Другите. Калцит. Калциев карбонат, който последствие от водилото и такива работи са утъмнява. Става кафяв, после тъмно, кафяв, черен. Ето както са станали тези образования. Ако имаш чупено образование, вътре такива концентрични кръгове. Оттича ли се водата, не? Това е едно от най-ниските нива, които съм виждал. Много добре.
Това зад мен е гъбата. Намираме се на края на нашето приключение в Банинска пещера. Гъбата е всъщност един пещерен водопад. Отдолу под нея образованието е Варовик. Беше много интересно. Минахме през едно езеро, после се катерихме по едни козирки. На мен беше много трудно. След това лазихме и около 40 минути се плувахме тук в тази подземна река. Страхотно!